Според Делян Пеевски, президентът Радев е нарушил Конституцията, като не е отменил указа за Горица Кожарева, на която държавният глава отказа да назначи служебен кабинет заради присъствието на Калин Стоянов в него. В този момент, в който той наруши Конституцията, той на практика не е президент. Той е нарушил Конституцията, той вече е с пълно нарушение на Конституцията и ако това бъде установено, то автоматично няма да бъде президент. Според Пеевски, дори не трябва да има процедура по отстраняването му. А ако съда се произнесе, че президента е нарушил Конституцията, при нарушение няма нужда от процедура по импичмент. Съпредседателят на ДПС стигна и по-далеч. Той е просто един крадец, нали, с цялата му шайка. Аз ще го разоблича и гарантирам, че България ще бъде на българите. Няма да бъде на Русия и на Москва. Пеевски коментира и обвиненията на ППДБ и Възраждане, че и новият вътрешен министър бил негов човек. Аз както ги слушам, всички вътрешни министри са мои. Всички министри са мои. Премиера е мой. Само президента не е мой, а може и той да е мой и това мога да чуя от тях. Според Пеевски всички останали партии били на колене пред президента и нямало как само от ДПС да сезират Конституционния съд.